Всъщност сегашната скулптура, наречена Целувката, е алегория на съвременното общество. Правейки аналогия с тази целувка на Мазачо от негови известните стенописи, Целувката на Юда, която той предава Христос, права аналогия на съвременното общество, така казано най-образно. То, разбира се, това трудно се разбира от изложбата, но аз това поне съм го преживял и до някаква степен този процес, за който сега ще спомена, то съществува и се отразява и върху идеята на изложбата. А то е предателството спрямо поколението, новото поколение спрямо бъдещето. Съвременното общество, влиятелни хора, те предават бъдещето, имам предвид изкуството в най-общи линии, бъдещето на изкуството, защото реабилитират миналото. Реабилитират най-ретроградната част от миналото, култовското изкуство, култовски практики, които нямат нищо общо с изкуство, те са свързани с неетични, неморални практики. Тогава структурите създават измислени интелектуалци, които крадат чужди работи, представят се за скулптори или за художници, за писатели с работи на свои колеги, като обществото проявява една толерантност спрямо тези хора, защото тогава се е смятало, че те, видите ли, са пожертвали живота си за свободата, за общо за свободата на държавата, на родината. За нас това съм го преживял, видял съм го с очите си, станал съм жертва на това нещо и много други колеги, знам, са станали жертва. И сега тук идваме на въпрос, защо беше спряна тази изложба преди време, точно заради тия текстове, които насочваха към тази схема, по която са създавани творци, измислени творци, по която са оклеветявани други. Това индиректно насочваше така. Те се почувстваха се гузни и решиха, че по-добре за това не трябва въобще да се споменава. Въпреки че няма да се разбере, аз ви казвам, това е толкова дълбоко е скрито в пластовете на историята, че колкото и да обяснявам, няма да излезе наяве, но все пак по-добре да не се говори. Това е причината, преди която ми спряха изложба. Сега идвам пак да ви отговоря с една дума. Каква е идеята и посланието на скулптурата Целувката? Това е целувката на предателството. Какъв материал е изградено и какво представлява самата пластика? Самата пластика е почти естествена големина, два бюста или така една композиция. Един баща иска да целуне детето си, малко момченце, така с една театрална демонстративна целувка, така протяга главата си и устници да го целуне, а детето нещо разтревожено или така притеснено, оплашено се дърпа и плаче, не иска да бъде целунато. Това е изпълнено от червена глина, теракота, класически материал и класическа форма, класическа пластика. Снимката, фотографията е същото, което е на скулптурата. Един баща прегърнал детенцето си, сам не го целува, ама така притиснал си е бузата до неговата буза, но детето се дърпа и плаче. Това е на снимката. Отзад има посвещение. Всъщност и на посвещението гласи: на Спарто да не забравя, че и тук химикалката спира да пише. Значи, човека, който е писал посвещението, натиска със всичка сила върху листа, то се отпечатва, има вдовантина, обаче химикалката спира да пише. Само датата, 78 година. И всъщност това е интересното. Аз от това така се запалих преди време да направя тази изложба, защото тук някакси се намесва провидението, съдбата или Бог, който движи нещата или химикалката спира да пише. Продължава след това, продължава да пише, години наред е писала на десетки, стотици документи, част от които са представени в изложбата. Представени в изложбата тези, които са публикувани в интернет. Значи аз нямам достъп до архива на баща ми, там където са десетки, стотици или листя, записки. То не е точно дневник, това са ни хвърчащи листя. Така записки са през деня какво му е било на главата и е писал. Тези, които са публикувани в интернет, за мен и за майка ми, и за други така членове от семейството, аз съм ги събрал. Те са така, меко казано, невярна информацията, нали? Манипулативна информация. Аз ги събрах преди време и исках да направя изложба, като идеята беше, че първият елемент, снимката, представлява нашите спомени, живота, който ние сме живяли, представата, която ние си имаме, спомените за живота, който сме го изживяли. Нещо остава в нашето съзнание. От друга страна, документите, които са останали в историята, те създават друга гледна точка, друга действителност. Много често тези две действителности нямат нищо общо. Ние по един начин сме живели, но за нашия живот остават такива документи, които вероятно изопачават и всичко обръщат на 180 градуса, както в случая.
При това положение тези документи те не случайно бяха публикувани и изнесени, точно целеха така да ме смутат, да ме притиснат до ъгъла, да се оплаша и да престана да вървя по моя път, по моята избрания път. Това е вече друг въпрос. А скулптурата в случая, и понеже тези две неща нямат допирна точка, тези два свята, единственото място, където те се допират, е скулптурата. Тя е създадена следствие на тези два свята. Те са отразили така върху моето съзнание. От една страна аз какво съм видял, какво помна, какво съм преживел, от друга страна какво е останало за мене като документи, за които аз въобще никога не съм знаел, че съществуват. И вероятно нямаше никога да разбера, че съществуват, ако не бяха решили да ги публикуват онлайн, в интернет, нали? И следствие на това преживяване, следствие на тези два свята коренно противоположни, аз създадох тази скулптура, която се нарича Целувките, която е алегория на предателството. Разбирам и може би да обобщим точно това, че и документа, и старата фотография, всъщност това е едно житейско и творческо представяне за истината за един художник и артист, за времето как е оказвало върху неговото развитие, за това, че нещата трябва да се показват, да се разказват и да се види мястото и ролята на изкуството и свързвано с волята на човека да бъде история, да бъде истина, да бъде същност. Така ли е? Значи ние правим една скулптура или една изложба и всеки го разбира както според своите преживявания и според това какъв е неговият характер. В общи линии, вие го казахте много красиво, много добре, това е така по-общо казано. В моя случай беше, аз ви казах, тя описваше точно тази схема, реабилитирана на тази схема от култовско време, която всъщност тя никога не е представила, която действа за да се манипулират артистите, да им се забраняват да работят или да говорят едно или друго нещо с клевети, с шантаж. Тази схема, всъщност аз тук съм показал как работи на практика. С ваденето на тия клевети, които нямат нищо общо. Разбира се, това е много... Аз така го чувствам, аз така го усещам, отстрани човек вижда съвсем различни неща. За съжаление, много ми е трудно да го обясня. Всъщност продължавате ли да създавате тези виртуални паметници, които прочетох и че много е интересен този начин да се представя човек своето изкуство и в това сложно, динамично време? Почти ми е единствения начин възможност, тъй като аз съм напълно свободен в виртуалните паметници, мога да си избирам темите, мога да избирам как да се реализира. Тоест нямам никаква намеса, нямам нито от галерия, нито от куратори, нито от спонсори. Тук съм напълно свободен и единствено тук и така мога да кажа, че съм щастлив, така че да, продължавам.